Не. Пушко не ме спашното. Няма да го видя зле. Петно път. Хайде, 3, 2, на здраве. Това си чашата. Плаща чашата. Не е нужда да 100% на Йоло, живееш един път. Отне ти повече време, не? Не, няма. Аре, пъси. Бързо ли спи? Така! Разсълзих се. Круто било време. Да. Айде, май. Беше прекалено слабо за ракия. Се разсълзих от Много се курчивата. пъпеше. Значи, ядеме. Така да те загрее да Да загре. Аре, ядеме. Чоко Чакаме. мами. Искаш ли? О, ес! О, може ли? Fuck. Fuck me. Не, само Влади ще ти чоко. Ще му кажем? Да. Аз чоколад. Хора. Изведи салатата бе, човек. О, баба. И сосовете, и всичко там. Ами, ли ти за? Вратата да влезе някой с шотгlasове, има някаква на масата. Ние сме с яко много майонеза, храна. Музика от задеве, като са там, монстърца там. Снимаме, ядеме, някоя така. Но, прямо, сме бранди. Всичките. Косплеове. Значи в момента не са фул копис. Преди това има Jesus Christ от 2020, Хитлер, къде ще там? Имаш ни цар. Иван Асен втори. Иван Асен II. Същото. Това казах. Тури ме бе, не знам. Защото е прекалено много. И хора. Ще го това ще това. Аз съм хаусвайф. Значи, аз съм хаусвайф, ти си кукър, ти какво си? Ти си Хитлер. Чай. Хитлер. Само на 56 съм. Това защо е толкова крими. Така, чуте майонеза. Сигурно ли това не е Много. кръм? Това е кръм. Давно. What I do right now to suck on a dick? Да се навреш под масата. Толкова дизи, аз не мога да се помня това. Аз мога всичко. Трябва да измиеме всичко после, защото иначе ще има шот гласове тук. Защо е това там отворено? Защо често ви мирише на алкохол? Не знам.